Национална кампания за събиране на средства за закупуване на клубен автобус на футболен клуб Локомотив Дряново. По случай 90 годишнината на Локо Дряново, ръководството на клуба апелира към всички фирми, институции, спортни деятели и любители на футбола и спорта да подадат ръка и спомогнат за каузата на децата от футболен клуб Локомотив Дряново. Необходимите средства за закупуване на клубен автобус са непосилни за клуба и община Дряново. Нека дарим на младите футболни таланти усмивки и по-добри условия за тяхното развитие и любим спорт. Повече информация на сайта www.lokomotivdrianovo.com. Смирената подкрепа на Фен Фолк ТВ.